Сега ще помни мляко. То сигурно е било мляко, а? Мляко не е мало, са. Чак, било не е мало. Снимай там мляко. Нормално мляко. То къде е млякото? От автомат. Кравица е там в поляната отзади. Славя, славя. Един литър, евро и 20. Че супер. Милки, той кой е шоколад? Ако искаш смесен. Сега дуй кравата директно и пуска мляката. Да. Тя отзаде, не се виждам. Това природа само. Още една крава. Бите каен лерес фах аус куа лен. Може би. По половинка ли пуска? Не, защото прави пяна. Да не е бира да пуска, човек. Сигурен ли си, че мляко? Може? Снимам! Колко процента алкохол? А, такова масленост. Пиленца гледат хората. Си взема една визитка, така. Има и брошюри, ако спиш. Само да видя. Да. Определено ще взема, защото ми харесва млякото, как придобива вид в шише. На коричка яйца по 10 ли са? Тия да. 10 почитам, да. 2 евро и 50 евро. Какво е цена? Не, не. В нормалния магазин са 1,29. Ага, тия, защото са... Ама, те са от свободни кокошки. Ти знаеш какво значи свободни кокошки? Ти не си виждал такова значи. Ими какво да значи свободни кокошки? Пасът си там и снасят. В едни клетки на врени. Е, не бе, на село кокошките как са? Има... В двора. И по пътя. В къщи. Ето кравките е там. Не знам дали се виждат. А виждат се малко. Супер якото. 24 часа, 7 дни в седмицата работи.